Здравейте, Хора, хора. са Валю Приятел, и моят приятел. Лео и не си играе в Roblox, но аз първо трябва да кажа нещо. Първото е, че и второто е проблем на канала. Ще играем Live Together. Ще играем ето тази. Влез при мен, Лео. На хората, че е запълно Roblox и тогава. Зато и абонирайте се за канала за още видеа. Дайте лайк бутона. И в момента видели, но вече е гледам. Да, в момента се снимам. Ето вече вече в Roblox, ето вижте. Някой ми писа здрасти. На английски. Валя, Да. аз се пиша Ани. Ако искаш, мога да излезеш от играта и да му напишеш. Да, просто брат ти взема телефона ти и проверил героите. Какво? Нали, брат ти промени героя ти. Аз ще го променя на момче, извинявам се. Просто е инцидент. Аз ще пиша и не мога. Ами аз ще пиша Ани, за съжаление. Така ще написам де. Върнах си акаунта. Може да се направиш друг акаунт. Може да направиш нов акаунт. Ние join ти. О, да, да, ние къде. Напиши Ани, аз съм като Лео, само че пиша Ани, главна буква. Вали, ти лик ли се казваш? Да, така Или се казва. клик? Един момент само да те напиша. Сега ще пише, и ако пише Ани, значи съм аз. Значи клик. Чакай. Ами всичките момичета ме следват. Бебе. Ето аз пратих покана. Валя, пратих покана. Трябва да я приемеш. Изчакай, аз ще влезе от телефона. Аз в телефона имам таблета и така ще се съкрути.